На 21 октомври светът отбелязва деня на едно ястие, създадено по принуда. Родното му място е средно голям град на име Пиедрас Неграс или Черни камъни в Северно Мексико, тук на границата с американския щат Тексас. Точната рождена дата не е известна, знае се само, че е било късно лято, а за годината и до днес се води спор 1940 или 1943. Знаем обаче със сигурност кой е бащата. Сеньор Игнасио Аная, по това време главен келнер в Виктори Клуб, един от ресторантите в Пиедрас Неграс. И сега, когато ви кажа, че на испански умалителното за Игнасио е начо, би трябвало да се досетите, че днес ще си говорим за тези хрупкави триъгълничета, направени от царевично брашно и вода. По своята същност, начос представляват тънки питки, нарязани на парченца и след това изпържени или изпечени на фурна, докато добият консистенция, подобна на картофен чипс. Заслугата на господин Аная се състои в това, че комбинира този царевичен чипс с настъргано сирене и люти чушки. Как се стига до там? Според Адриана Ор, дългогодишна сътрудничка на Оксфордския английски речник, смятан за най-пълния справочник за езика на Шекспир, създаването на ястието е плод на чиста случайност. През 1988 година тя е помолена от свой колега да проучи произхода на думата начо и да потвърди или отхвърли дали тя означава плосък нос. Преди 32 години понятието интернет все още не беше навлязло масово в съзнанието на хората, така че езиковедката започва своето проучване по традиционния начин – в библиотеката. В случая – библиотеката на Конгреса в Вашингтон. Там среща млада мексиканка, която й разказва за свои близки, които имали син на име Игнасио, но нагалено му казвали начо. Оттам Ор се заравя още по-дълбоко в речници и справочници, в статии от стари списания и вестници и разкрива историята на ястието, известно днес не само в Северна и Централна Америка, но и по другите континенти. Връщаме се в Пиедрас Неграс в началото на 40-те на миналия век. На другия бряг на Рио Гранде, от към страната на САЩ, се намира градчето Игъл Пас, а до него има голяма база на американската армия. Един ден няколко офицерски съпруги отишли на шопинг в центъра на града. Пазарували, що пазарували и накрая огладнели. Оказало се обаче, че всички заведения в Игъл Пас били претъпкани, да затова дамите минали по моста в Мексико и потърсили място за хапване. Попаднали в Виктори Клуб, където на смяна бил Игнасио и помолили за храна. За зла участ, тъкмо в този момент готвачът се бил запилял на някъде, така че сеньор Аная се видял в чудо. Не искал да отпрати гладните американки ненахранени, тъй че се шмугнал в кухнята в търсене на някакви продукти. Открил приготвени през деня царевични питки, нарязал ги на триъгълни парчета, поръсил ги с настърган чедър и добавил няколко лентички люти зелени чушлета. След това пъхнал цялото това творение за няколко минути във фурната и го запекал до разтапяне на сиренето. Американките буквално си облизали пръстите и попитали за името на ястието. Келнерът, превърнал се неволно в готвач, отвърнал на шега, ами да го наречем просто специалитета на начо. Няколко години по-късно Игнасио отворил собствено заведение в Пиедрас Неграс, наричайки го при начо. Едно от ястията, разбира се, били начо, сервирани вече в най-различни комбинации. През 1954 той дал своята рецепта на църковното дружество в Игъл Пас, което я публикувало в сборник с заглавие «Готварска книга на Света Ана». Голям принос за популярността на начос има сервитьорката Кармен Роча, приготвила ястието за пръв път на територията на САЩ през 1950 година в Сан Антонио, Тексас. Оттам начос поемат на запад, за да достигнат през 59-та и в Лос Анджелис. А през 1976-та е поставено началото на начос като снакс по време на спортни събития при бейсболните срещи на отбора Тексас Рейнджерс. Роденият през 1895 година Игнасио Аная умира на 80 годишна възраст в Пиедрас Неграс. В негова чест общината поставя паметна плоча на стената на бившия му ресторант и обявява 21 октомври за национален ден на начос. Скоро след това в Тексас възприемат празника, а няколко години по-късно той става международен.
Днес извън Мексико и Тексас начос се предлагат предимно като готов продукт, опакован в пликчета, подобно на картофения чипс. Има го в най-различни вкусови варианти – лют, сладникав, с бекон или под формата на цяла тънка питка, покрита с най-различни добавки, от зрял фасул до различни меса и колбаси. Можете да им се насладите от дома, но най-голямото удоволствие, разбира се, ще изпитате по време на футболен или бейсболен матч. Добър апетит!